Алекс, тръгни, Алекс. Алекс, Габи, ти, Алекс. Браво! Дарано! Киро, много напред, отиди, Киро! Всички не те човека сега! Дай! Шут! Дарано! Шут! Дарано, ръкни, какво е страх от осе? Честия! Какво е страх? Шут! Алекс! Няма да спираш да играеш, няма да спираш да играеш. Тук тяхна. Радо, гледай! Внимай, Яничия, загуби Радо! Шут! Стефане, не се отказвай, бе, бий го до края, бе. Бинго, Яни! Бинго! Алекс! Спритам! Алекс! Тръгвай! Шут! Яни! Дай, играй! 5-4. Радо, слизай, каквото е страх, бе! Ай, сам! Давай, Алекс! Алекс, вземи по правото напред, сега е от всеки обърни се! Габи! Кога си там, Алекс? Не така, бе! Яни, внимай там! Яни, сега спагати! Айде, играй! Карвай там! Дай! Браво, Габи, дай! Браво, Стефчо, там! Дай, Габи! Браво, Габи! Друго знае, мачи! Алекс, върни се! Габи! Стефчо! Яни, напред! Спре, подай му е зад. Лъжи го, дай, лъжи го. Браво, пак до края! Взимаш я! Пас на Радо, пас! Изчакай, Мастана, изчакай! Изчакай сигнал, Радо! Синьо е! Гавреле, изпълне! Какво? Синьо е, ви казах, че е син! Така ли, добре, извиняй! Изпълняй! Крис, връщай, връщай. Валчене! Дай, Крис! Яни! Айде, Киро, бързо с него! Бързо! Дай, Крис! Киро! Плей, защитниците! Браво, Ради! Като бават. Добре, браво! Дай, Крис! Ще така тренират. И двамата отиват да се Имаше носи гонка как плащане на детето. Бой! Бе, какво става днеска, бе? 1000 положения.
Аз знаеш какво правих с Иван? Играхме едно ясно роля. И Пека. И Рич. Много беше забавно. И Луич. На трипл драфт само не даше. Агов! И Клюм. И Меган. И едно скелет. Аз му пусках Аз на трипл драфт играхме, просто не даше голя. А то какъв е резултат? Аз само мисля, че Аз само веднъж получих гейна. не ги лъжи! Аре! Летам! Шут! Ой, Киро, давай, Киро! Yes! Уху! Абе, това вратар. 2015. Не, кой за пробва? Вратар 2015 година. Ай, да. И коя? 14. Ми вие? Това ли ви са най-големите? По-големи нямате ли? Да. А вие кой наурс? Аз съм 0-11. Играхте ли вече? Аз съм много Не, ние сега ще играем. Аз съм много велес. Ние не играем тук. Ще играем... Къде ще играем пак? Да, пак. Ми той вратаря ли е най-големия? 2014? Тук се става врата. А той остава вратаря на големите? Не. А, не ли? Именно този час са просто големи. Големите ние си имаме друг врата. Много хубаво пази. Много хубаво пази. А? Да. Не бъде. Как бе 10 гола спаси? Бе? Той не може. Верно ли му? Да, не пази. Виве 10 гола в пана. Да, късмет бе. Това е някакъв късмет. Не може да го Виж пак я спаси. Да, беше късмет. Тирите по-съм посока. Да, върля съм някъде колкото да има и сиви топката. Но са паска. 2014 година, ми той не е много голям. По-бързо, Калине, тръгвай навътре! Дай на Калин бързо, бе! Калине, стига се въртяка пумпал, бе! Аре, Радо! Дай, дай! Браво! Дай, Кристан, стига, Кристан! Ще мине, дай! Фал! Фау! Габриел, айде! Ай, хубав удар вътре във вратата. Искам хубав удар, гол! Фал! Има са ме направили 44 Теба, мамо, теба!